епизод 2! Да, на него епизод 2, на мен епизод 1. Иди ви отседете, да, ето те. На мен епизод 2, на него епизод 2, пък на мен епизод 1. Да. Славен, аз много целя. Аз съм бърз. Аре бе! Здравейте, бе. Здравейте. И тъпанаш мачумата. Има един вътре оцеля го. Знам. Ето червените. О, той ме оцели. О, майко. Няма шанс. Има един горе. И къде е той горе? На дървото. Идват. Много са. Оцеля го. Оцеля по-шилен. И аз. Не бе, аз не оцелях никога. Оцеля по-шилен. Един му оцеля. Къде? Транспорте. Отменя ли си? Много да Ой! Оцеля го. Няма да бъде, аз да помогна да бати. Оцеля ги. И вече ми оправиха премиума и вече го виждам като скин. Да. Някой ме цели. Ми да цели. Някой го оцели. Майка. Аз съм жаба. Гледа на сушата. Оцеля ги. Идето умря. Оцеляха ме. Добре, като ще оцеляле. Иди нема магия. Червен! Иди нема магия. Стреля много топки. Топки. И аз имам магия. Стреля. Да, много топки стрелям. Аз знам по една стреля. Аз имам базата им и целя ги. Целя ги. Супер. Целяха ме. За тебе съм. Да. Дали ви казах? Ето виж, аз мога да хвърля много. Не. Я го стрелят по 4. Не знам как става. Ето един хвърли. Ето един. Оцеля го. Война! Бембо! Оцеля го. Война! Аз стоя в тяхна база. Аз купих топки. И как топки, бе? Лесно, бе. Ето! И аз купих. Магокомица. Аз купих едно яйце. Аз купих една бразва. Що ми се изхъби? Чакай! Бравата стреля много топки. Разбрах. Ти си бразва. Стреля по 4 топки. На секунда. Да, наистина. Оцелиха ме. И отидат в началото. Към червените и към сините. Вече нямам братва. Как? И мене ме убиха. Ти къде си? Къде си? Къде си? Аз съм повече вече. Ето, изцеляха моя изчезна. И това беше, чакайте епизод 2 на Пейнтбол и чо-чо. Така. И говори, нищо си изял. Брата, говори. Аз вече съм с лилава кожена дреха. Да, ле. Да, защото епизод 2, нали, много стрелях и учих лилава. То ще убива ли се вече? Не. Още не, нали?
и мене ма пусна. Аз съм с оранжева още. Аз съм хлебава, виждаш ли? Да, ма аз съм с оранжева още. Приключи ли клипчето? И това беше епизод 1 на Пимбъл. Очаквайте епизод 2. Да! Някой път. И чао от мен. И от мен, чао, чао!